Bu şimdi bu suyu da kumar gibi bir şey yok bu hata bir de bir tane ona da o uçak сега бидат епизодите в Уску, които говорили при навеждане и тези подобни движения. Отзад са главните мускули тук. Отпред са гръдните мускули, по-долу коленните мускули. Те служат нали, при когато ходим при туалет, нали, при напън, при жените, когато раждат. Сами мускули се къща нали, да спомогне раждането на бебето. Надолу вече седалищния мускул. Глутеус максимус. Надолу крайник е бедрения мускул, който е четириглав. Той отговаря за флексията на крака, едно и горе. Вече по-долу е прасеца, който главно мускулите на краката отговарят при ходене, при тичане. Като цяло, нали, като движение нали, да ходим. Отдолу са мускулите на стъпалото. На горе край, къде бицепса пред отговаря при сгъване, къде са това движение. Докато трицепса е за сгъването и екстензията. Отпред са предишниците на мускулите, те отговарят за сгъването на пръстите и за тяхното разгъване. Китковите мускули и част от мускулите на ръката. Да. Значи като обобщение мога да кажем, че човешкото тяло има 11 системи, кръвоносна, дихателна, отделителна, костна система, мускулна система, костната и мускулна система, това е опоро-двигателния апарат, чрез нея се извършва. Движиме се и така нататък. Сега ще ви покажем на мониторите по какъв начин се правят измервания. Тези измервания се правят с цел, когато при даден вид заболяване или след фрактура, когато имаме диспропорция на мускулатурата или атрофирала мускулатура, намалява нейния обем, за да може самият доктор да прецени, лекуващия лекар да прецени правилно, да назначи правилното лечение с цел да се доведат до максимум движенията, които са нужни в ставата, да се подобри мускулатура, трофиката на мускулите в ставата. И сега ще ви покажем на мониторите самите измервания, които се правят на мускулите на ставите, движението в ставите, ротация, вътрешна външна ротация, флексия, екстензия. Да, както каза господин Вагел, сега ще направим функционално изследване или така наречената ергометрия, която ти я го мери. Това се измерва обем на движение в... Това служи на специално кинезитерапевта, за да види тази става, която имала травма или фрактура, да се стигне нормално обем на движение, както е другата, която не е засегната. И с целта на, с помощта на алгомера се прави това изследване, което ще ни покаже докъде сме стигнали с обема на движение, дали сме достигнали до обема на движение на здравия крак. Защото за да го изпратиш пациента вече на здрав прав, трябва да достигнеш обема на движение, който го има и в съседния крак. Хайде да видите отзад на медията. Горе крайник, тук се вижда като движение на медия, това е това движение, координация и формация. Видите как се измерва. Ай, тук отпочетка тази. Първо кажи като движение, флекс, екстензия, бе. Това е екстензията, а това е пълна флексия. Или движението, което е на приближава към тялото, е флексия, което отдалечава екстензия, само че го има и в обратна позиция, което измери флексия. Кажи сега какво правиш така, защо въртиш кръка? За да намеря къде му е коста, която... То е израстък, който се нарича, да, трохантер, май врат тук отстрани. Или е това нещо търсе. Това нещо търсе, за да може да сложи център на замера, тук на най-стъкната част на бедро. Добре, ама каза ли подвижното и неподвижното рамо, къде се сочат, като се измерва? Центъра на алгомера, дай ще посъди. Центъра на алгомера, къде беше? На най-спъкналата част. Да.
То се усеща, не се натиска, за да му направим синка. Леко се усеща. Поставя се център на гломера. Неподвижното рамо сочи средна аксиларна линия или тази линия, която разделя тялото на две. Задържа се неподвижното рамо и центъра и след това подвижното рамо сочи е тук външния малео или ето този край на тъставата. Ето това нещо върши. Ето това върши. Най-спътно. И вече извършва пациента сам движение. Да, не накарай го да извърши сам движението и агломера. Подвижното рамо сочи към най-ново спрецняваш. Да. Давай на го рефлексия. Движи, подвижи до рамо, подвижи до рамо. Давай. Тройна флексия, за да може напълно. Иначе мускулите ти пречи, че са скъсени. Е това нещо. Пак гоним средна аксиларна линия тук, центъра да ни мърда. И измерваме в градуси. Ето тук си ги изписва, 110 градуса. Флексия нормално е. 100 и колко? 125. 10 градуса дефицит имам. При повечето ни, че се наблюдава петък дефицит, това става с стречинг. Не, с стречинг и разтягане става. Ето го сега ще ви покажа. Едни ще изписи. Значи, това е спинация, това е пронация. По-силно малко. Това е пронация. Нормално той е 90 градуса. На това листче е записвал градусите, къде се поставя центъра на гломера и в двете стави ли е 90 градуса? Да. Значи на гломера на обедно партия ме ползат на четка, после ще отиде на гръб. Защо крайника е долу? Този един. Не знам, по-лесно да се измери. Да, защото това движение няма как го измерим, ако да. Крайника до него, да. Мечете на гломера са само тук. Не каза. Неподвижното рамо сочи същата кост, не каза. Подвижното рамо да, сочи капачката. Ето там. Облице. Също служи и за да не килва таза. Като прави адукция, ако другия крак му горе, ако чипи другия крак горе. Така. Ето, таза. И прави още давен лънг. Оп, е са окилна вече. И вече не е правилно измерване. За абдукцията по същия начин. Сега само че навътре. Подвижи до рамо, сочи да. Пателът или капачето. 10. Добре. А екстензия вие показвате ли само флексията с бедра? Виж, после на някой от вас ще покажа. Външна и вътрешна ротация с тазобедра. Давайте на кушетка. Ние съм на коляна ставали. На коляна ставали сте? Добре, нищо. Флекси екстензия, давай флекси екстензия на коляна става. Екстензията може да се измери, вместо да обръщате постоянно пациента. Отпусни кръка.
пясъка основата. Ако докосвате, може да усетите, че е 0 градуса, ако не, значи има хиперекстензия. Сега са ни. Екстензията ни е 0 градуса. Обърни се. Така. Центъра на агломера слагаме тук. Неподвижното рамо сочи средната латерална линия към Трохантер Майера. Това дига. Добре си, защото все още латински не се учи. 140, нормалният обем при флексията е 130, но нашия пациент има 10 кръвши повече. Да, възможно е, особено при жени, защото мускулатурата е по-слаба. При мъжете мускулатурата е по-голяма и затова не може да ограничава да си още кръвта. Вие сте си така, знаме? Да. Добре, айде, ще го върнем на път. Давай, там ще се. Сега ще ви покажем измерение на агометрия в тазобедрена става, вътрешна и външна ротация. Ще поставим центъра на агометъра в средата на петелата. Сега ще извършим вътрешна ротация. А нормалните градуси са от 0 до 45. Това движение измерва. Сочи пателата, не подвижи пателата, рамо сочи друга на пателата. Движението е това, вътрешна ротация. Ротира се ялата на бедрото. Вътрешна, защото коляното капач сочи навътре. Външна, защото сочи навътре. Ето, види, може да фиксира, която е по-голяма. А сега външна. Акромния скапа, което е най-изпъкналата част на лопатката. Да, трябва да се върши. Неподвижната част сочи средна аксиларна линия. Нормалното е 180. Това е много приятно. Не рада кардина. Тук е 165, а нормалното отново 180. На клярка и издателена? Не. Това е повече? В лявата. В лявата повече? Дясната е повече. Дясната е повече. Предполага доминантната.
защото да, при доминантните крайници може да има по-голямо време на движение. Някой желаеш? Аз ма за ръцете? За горе крайните? А, за крайните? За ръцете? За дукция, добре. Си го тук, ако искаш ли? Да се е. Там са опуша. Ромео, скаполе, един здрав, скапо. Ми, точните, да, точните. Да. До мало не са? Мало, да. Добро. Ама, спокойно кажи, дали е нормално или не? Нормално. Абайте. Аз не мога от роклята. От роклята. От роклята сигурно да си. Ами, 150 от тази стъпка. А я опитай се като дигаш ръката и ротирай. Хубаво, да я завъртиш. Палеца надолу завърти. Така? Обратно. Да. А, е така. По принцип, като се прави движението, защото? Защо? Вижте, като правиш абдукция... Вижте, заломата им, да. Пречихте се, вместо палеца надолу, така. Дигайте ръката, така се дига ръката, за да мога да опитайте. Така, повече, когато палеца да. С палеца надолу опитай да видиш, че блокира. Защо блокира? Защото в горния ръб опира рано. Е, това нещо става. Опира и то боли. Не може повече. Почва да усещаш една бол. Ето така се мога. Когато вече завъртиш палеца надолу, ротираш тялото, видиш, вече мога да го извършиш. Това движението. Правиш ротация, влиза ялото обратно. Първият време на движение, добър. И 180 градуса. Другото измерване, което мога да направим е с сантиметър. Само че тук направя така, за да му е по-лесно. Обема на мускулатура. И на движение, и на мускулатура. От коляното се измерва с маркерче, колкото се трябва да се бележи на 8, на 10, на 15 см и съответно измерваш обема на движение. Това е с бутонче, за да мога пристегне точно колко е мускул обхващало, за да се види, когато например имал дори под бедрицата фрактура пациента, този мускул много бързо отслабва. Това е мускул, който най-бързо отслабва при обездвижване. Атрофира. Да, квадрицепса атрофира. И се вижда веднага разликата с другия. Вече когато постигнеш пълен обем на мускулатурата и движение в ставите, тогава вече е готов. Всички тези измервания се прави. Всички тези измервания се правят с цел да се назначи правилно лечение след това. Има след някакъв вид заболяване, фрактура или... Но първо двигателна обсесия на различни вида заболявания, но може да се прецени точно адекватното лечение. Дали ще бъде термални процедури, физиотерапия, раздвижване, масажи и така нататък. Това се прави с цел. Тези измерения се правят с такава цел.